Че решението ние не може с господин Марков да го обявим, а решението ще си го обяви дисциплинарната комисия. Пред нас не е обсъждано какво ще бъде решението и това. Просто при двамата дадахме обяснение за това какво се е случило. Стигнахте ли до единодушие във версиите за случилото? Ма ние няма и какво да делиме. Няма какво да делиме. Аз мисля, че не сте чули, че с нещо да съм го оплюл Гошо Марков, или да съм казал Гошо Марков е такъв, или еди какво си. Аз казах, което трябва на Гошо Марков, си говорихме двамата на четири очи, аз съм му казал каквото аз виждам и как аз разбирам нещата. Добре, Жор, уточнихте ли позициите, защото вчера заявих от миньор, че си ги провокирал феновете, ти си предизвикал това? Съм правил, те казаха, аз пак потвърждавам, че никой не съм провокирал с нищо, те казаха как са допуснати феновете догоре да влезат, разбираш? И му направиха предписание какво трябва, че трябва да има ограда и врата за VIP ложата, че нямало и затова са влезнали. А нещо на тебе казаха ли ти? Не, какво да ми казаха, не. Затова това бех, моите, той даде показания, аз показания, двамата бехме вътре. Какви забележки трябва да се направят и защо е нямало полиция на VIP ложата, са били долу. И това е всичко и те се решават. До снощи никой не ти се беше извинил от миньор Перник сега. За какво да се извиняваме? Ние не сме воювали двамата. Аз няма за какво да се извинявам на Гошо Марков, нито пък той на мене. За какво да му се извинявам? Нито в нещо сме влезнали в някакъв двубой, за да се извиняваме. Аз не виждам за какво трябва да се извинявам. Вижте какво. Значи не мога да кажа какво ще очакваме от комисията. Нека да си свършат те работата. Техното си е правото. Какво ще бъде решението? Ще го обсъдим и след това ще видим какво правим по-нататък. Ако ви кажа за 3 или 4 мача към горния максимум, как ще го приемем? Ами там дават някои членове, че може да се обжалва решението, ще видим какво ще бъде наказанието и ще преценим дали е необходимо да го обжалваме или да го оставим в вида си, в който ще го убиват. Крайна сметка един друг ще се съдите или такива неща вчера да се появи? Ама за какво да се съдиме? За какво? Сме се разбрали. За какво? Няма какво да се съдим. Ние няма да натякваме повече обстановката. Пожелавам ми успех на миньор. Неприятна работа се случи на стадиона. Той разбра какви са нещата трябва да направят. Пожелавам им успех. За мен неприятности, че аз бях жертвата на случилото се. И това е. Продължавам и гледаме футбол. Стига сме се занимавали само с екшен. Вие виждате, че в миньор повечето от кадрите са на Локомотив София. И това е жалкото, което се получи. Нали? Но Жоро Марков си оценил неговите грешки, аз съм оценил моите грешки по подготовката и провеждането на футболните срещи и ще взема съответните мерки. Мисля, че до тук и трябва да спреме повече, да го обсъждим. Естествено, аз не съм. Защо да не присъствам, развиш? Аз нищо лошо не съм направил. Даже ще седим един до друг. Един до друг ще седим следващия път, за да няма мил, за да не седа прав, защото някой каже, защото съм бил прав. Това ги предизвикал. Другия път ще седа до него. Жоро, твоето лично желание за максимално наказание на миньор ли беше? Има си комисия да решават. Максимално. Не знам какво е максималното. 4 мача до колко. Има си, аз не съм от член на комисията. За мен е неприятно, че се случи точно с мен и аз съм публичен личност и длъжностно лице на този матч. И по телевизии, и приятели четат вестниците, че са ме прибили на матч, ми звънат как съм, що съм. Както и с нощ, че слушах предаването на Крум Салов, че съм бил съден и за изнасилване, ще се появят и други версии. Не знам, ще ми изкарат, сигурно не знам. Пожелавам им успех и дано вече такива работи да не се случват.